بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Започнахме миналата седмица да говорим около въпроси и аспекти, свързани с вярата на мюсюлманина. Тема, която разбира се е изключително важна и заема изключително важно място в текстовете на Корана, на хадисите, но лично аз толкова акцентирам в последно време върху нея, тъй като условията, в които се намираме, обществата, в които живеем, всичко, което ни заобикаля, не ни дава толкова много информация или не подхранва тази тема, вярата, нали, по един такъв качествен начин, който заслужава това понятие или това състояние на душата. Затова и може би на подобни сбирки, на подобни беседи, изключително важно за нас да си припомняме, да анализираме, да се опитваме да разбереме тънкостите на вярата, как тя се развива, как се усъвършенства, защото вярата на човека, тя е в една изключителна динамика и затова ние постоянно молим Аллах ихдина сирата ал-мустақим, води ни по правия път. Това го повтаряме всеки ден, по няколко пъти, което значи, че вярата няма предел, където да кажем, ето тук ние я изпълнихме. Тя е в едно постоянно разширяване, усъвършенстване, допълване в нейното качество, докато ликът на Аллах Азза ва Джал го прозрем с нашите сърца по един изключително ясен начин. И от тук месец Рамазан, ние преди години го нарекохме месец на промяната, когато бяхме студенти в Йордания. Да, той е месец на промяната, но вчера много интересен израз, един мой приятел, той го нарече месецът на изгарянето. Интересно, изгарянето на кое? Изгарянето на ненужни калории, на ненужни мазнини. Казва, не, това е много повърхностно, изгаряне на преградите. Както казва, човешкото сърце получава с всеки един грях, с всяка една поквара, с всяка една несправедливост, с всяка една неправда, получава черна точка, която замъглява или поставя преграда между него и между Аллаха Азза ва Джал. Той казва, възможността да изгараме тези прегради между нас и хората, между нас и Аллах, нашите отношения, месец Рамазан е изключително подходящ. Или ние изгараме преградите, препятствията между нас и Създателя, докато ликът на Аллах отново се появи в нашето усещане, в нашите души, чист и ясен. Затова и тази серия е така от напомнене, от лекции. Целта е точно това. Отново да припомним как бихме могли ние да използваме всичко, което ни заобикаля, чрез нашите наблюдения, чрез размисъл и преосмислене на всяко нещо, да го мобилизираме, да храни нашата вяра. И виждате в нашето ежедневие, било то пред телевизията, в интернет мрежите, имаме изключително много информация, която ни дава много ползи за материалният ни свят, за нашето ежедневие. Вие съвсем емпирично човек може да направи този опит, да пусне телевизора и да записва колко ценна информация ще получи от рекламите. За избелване на дрехи, за блясък на косата, за набавяне на калци и какво ли не, ще видите реклами. Но за прочистване на душата, за качеството на вярата, за усъвършенстването на близостта с Аллах, няма да намерите там реклама или съвет. Това, което ние трябва да се помогнем с него. Това, което ние трябва да го говорим, ние трябва да го анализираме между нас. За да получим този блясък на душите, блясък на сърцата, блясък на вярата. Като съвсем съм далеч от идеята, че не само това, но това, което другото ни касае, има откъде да се получим от него. То е доста добре разработено. Затова и от тук, вижте, това, което ни заобикаля, учените говорят за две книги на Аллах Азза ва Джал, което е много интересна концепция. Книгата на Аллах, която е видима и която ни заобикаля Вселената. Всяко нещо, което ни заобикаля,
сочи към силата на Създателя. Показва величието на Аллах Аза ва Джал. Но тук въпросът тези знаци, които съществуват и са сътворени от Аллах, и те винаги са там, до каква степен съвременният човек ги оценява и ги наблюдава и се възползва от тях. Тази материя, която Аллах е сътворил за полза на човека и е направил в същото време да бъде знак за неговото величие. Колко днес от хората в съвременния живот наблюдават всяко нещо около тях и успяват да го мобилизират по този начин да храни вярата. Това е изкуство. От тревичката, през растението, звездите, луната, слънцето, всяко нещо говори за Аллах. Но в съвременните измерения на нашия живот тези знаци са загубили вече, своята функция. Или не толкова функция, а загубили са своето място или стойност в нашите души. Материята, която Аллах е сътворил, за да бъде в полза на човека, тя се е превърнала в фактор, който определя поведението на човека. Материята, тя, която днес определя как ние се държим един към друг, как се държим дори към Създателя. А тази материя би трябвало да бъде тази, която ние я наблюдаваме и храниме нашата вяра. Човекът, космос, който изключително напомня за Аллах. Но в нашите отношения ние човека отново го наблюдаваме не като източник на вярата, който може да повиши, да усъвършенства нашето чувство към Аллах, а го наблюдаваме отново като средство, конкурент или каквото искате в материалните ни измерения, които ни са наложени в мен. Затова Аллах Аза ва Джал ни съветва, в небесата и в земята има знамения, които водят към Аллах. Уафи анфусикум, и във вашите души, във вас самите. Ако човек бди на тези неща и ги обмисля много внимателно, ще види, че действително с промяната на неговата личност ще повиши и качеството и ще усъвършенства вярата си. Неговото отношение към природата и към човека ще се промени. Човек, който чете думите на Аллах, и ние взехме обет от душите, които ги сътворихме от една душа. Взехме обет от тях и те дадаха клетва, че Аллах е господарен. След това Аллах казва, помнете го това в съдния ден да не кажете, че ние бяхме в нехайство. Този аят в сура Ал-Араф в Корана. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ أَنْفُسِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ. Тази информация ни показва, че Аллах всяка една душа, която съществува, която е минала, която днес съществува и която ще бъде до съдния ден, целият този колектив, Аллах е взел обет от тях, че те са признателни и вярващи. Това е изключително важен момент, който е трансисторически, той е преди сътворението на човека. Затова исляма с тази дълбочина е представен от Аллах. Че нашият обет, всички ние, и ние, които сме в джамията, извън джамията, и всички хора, душите ни, които днес ги представяме, всеки с неговия характерен, материален, физически вид, тези души, които ние ги носим, те всички са обединили и са обещали пред Аллах, че те ще служат на него. Това е едно изключително важно знамение, което трябва да ни кара да си промениме нашето мислене към човека като цяло. Този обет, който е даден пред Аллах, той изобщо е много далече от нашето днес мислене, разграничаване. Този е много добър, този е много лош, този е вярващ, този е невярващ. Ако ние вникнем като знамение, което Аллах ни е показал, че всяка една душа дава обет и всяка една душа носи светлина и дух от Аллах, ние ще наблюдаваме всеки един човек, който да е като брат, като потенциална величина на вярата, която един път е засвидетелства вяра пред Аллах, но сега трябва да бъде избавена и върната към този обет. В този поглед всеки един от нас ще се явява спасител. В човека, който е срещу теб, ще вижда съдба, която по един или друг начин или се отклонила от този обет, или го поддържа, или трябва да му се напомни, за да повиши вниманието си към него.
Виждате ли, самият човек, самите знамения на Аллах, ако се гледат по този начин, ние ще имаме възможността да смирим себе си. Ние ще бъдем постоянно в позиция на смиреност пред Аллах. Защото ние ще виждаме хора, които по един или друг начин трябва да им помогнем, а не да ги критикуваме. Ние ще виждаме в природата, в Вселената, във всяко нещо знаци, които ни водят към Аллах. И именно за това ние ярко може да отличим образът, за който почнахме да говорим миналия път, Ибрахим алейхиссалям. Защото той е толкова емблематична фигура, не само в исляма, във всички религии. Монотеистични, разбира се. Защото Ибрахим е пример за много неща, но яркият пример, който представяме в Корана, че той действително е бил наблюдател на всичко около него. Както и природния явления, така и хората. Той ги е наблюдавал и е търсил вярата. Аллах ни го представя в Корана първо към хората. Загрижен към своят баща и към своят народ. Това е бил въпросът, който го е интересувал него. Защо моят баща и моят народ не могат да намерят този пътя към Аллаха? Това е бил един изключително важен въпрос за него. Ако човек вижда със своето очи или със светлината на сърцето си, с тази проницателност, че всяка една душа е обещала пред Аллах, е дала обет, но по една или друга причина се отклонила, човек ще вижда себе си като спасител. Ще го интересуват тези хора, а няма да намира в тези хора грешници или постоянно да намира в тях проблеми. Ибрахим е имал тази черта. Другата черта, която неговото наблюдение в природата, Аллах го описва в Корана, в сура Ал-Ан'ам, наблюдаваше звездите. Каза, това са господарите, това е моят Господ. Когато заляза, каза, не може да има такъв Господ, който се губи. Казахме, че Аллах, той постоянно присъства, той не се губи. Това, което се губи, е светлината на нашите сърца. А тя, когато се загуби, губи се и Аллах в нас. Ибрахим алейхиссалям каза, луната, това е моят Господ. Слънцето, по-голямо, то не. Накрая стига до заключение, инни ваджахту ваджхия лиллази фатара самавати вал арди ханифа. Вижте, това заключение. Инни ваджахту ваджхи. Спомняте си акцента на миналата среща, когато говорихме за лика. Да предадеш своя лик на Аллах. Ислям ал-ваджх. Тук също нещо. Ибрахим след наблюдение казва, ваджахту ваджхи. Поставих посоката на моя лик в посоката на този. Вижте, той не споменава за Аллах нищо. Поставих моя лик в посоката на този, който сътвори небесата и земята. И тук арабската дума фатара, използва фатара. Тази дума е с изключителна особеност, защото дори тълкователи като Ибн Аббас, те не са знаели какво значи тази дума фатара. Ибн Аббас казва, аз се чудех какво е това нещо фатара. Той знае какво е халяка, сътворява. Но за фатара казва, аз не знаех до момента, когато видях в пустинята двама бедуини. Това са арабите, които са от дивата Арабия. Тези, които ги наричат лапачите на гущери и скакалци. Това са били хората с най-чист арабски език. Намерих ги да спорят за един кладенец. Един казва, ена фатартуху, другия казва, ена ибтедаатуху. Казва, тогава разбрах, че фатара значи да започнеш нещо от нула. Сътворението може да сътворяваш нещо с налични материали, докато фатара абсолютно от нищо да сътвориш нещо. Затова ще Ибрахим използва тази дума. Казва, аз поставям моя лик в посоката на този, който от нищо е направил Вселената. Колко мъдър аргумент се съдържа в неговото заключение. Ваджахту ваджхия. Или този ред ни дава представа, че посоките са изключително много, в които ние може да поемем. И Ибрахим ни ги изследва една по една. Посоката на тази звезда, посоката на луната, посоката на слънцето, посоката на баща му, посоката на неговия народ. Всички тези посоки той ги критикува. И казва, поставям моят лик в тази посока. На кой? Този, който от нищо е сътворил и мен. Как мога да поставя себе си в посоката на нещо друго, което го е нямало?
а поставям себе си там, където е този, който сътворява. Ханифе, вижте отново думата, отчуждавайки се от всяка неправда и от всеки гнет. Ханифе. Всяка една неправда, поквара е чужда за мен. Това значи ханиф. Ако на някой от нас му каже, ти си ханиф, значи той ти казва, за тебе покварата, несправедливостта, гнета са чужди. Чужди са на твоята природа. Следователно Ибрахим поставя своят лик в тази посока. Измежду всички посоки, които съществуват. Това е резултат от наблюдението. Но тази посока, тя не е постоянна. Да поставиш един път своя лик в нея или да сложиш крака в тази посока и да останеш там. Това казва, инна аллазина калу раббуна Аллах, сумма стақаму. Тези, които казват Аллах е нашият господар и после следват тази посока. Във всеки един момент тази посока може да бъде напусната. Затова аргументът, който тук искам да го подчертая, че Ибрахим е намерил тази посока с размисъл върху творенията на Аллах, Вселената. И е открил правилно. Но за да остане човек в този път, трябва постоянно да размишлява, постоянно да се опитва да мисли и да открива във всяко едно нещо Аллах. Единството на знаменията, водещи към Аллах. Всички те водят към Аллах. Затова тук ние говорим за вахдату шухуд, че всяко нещо свидетелства за Аллах, а не вахдату вуджуд, че всяко нещо се влива в едно. Това е изключително важно. Наблюденията ни към всяко едно нещо, което води към. И постоянството в това наблюдение. Защото исторически ние имаме доказателства в Корана, че хора, които са стъпили в този път и са го следвали, са го напуснали. Този път не е привилегия на никой, поради неговите генетични или поради неговите умения. Този път е привилегия на тези, които постоянно го преследват с размисъл и ход към Аллах. Ние в началото, аз ви казах, аета, който Ихдина сирата му се показва, че този път, пътуването към Аллах, то няма край. То постоянна битка и стремеж да се доближим колкото можем до Аллаха за ваджа. Този път с размисъл, с усилия и така насетне, което е действително изключително тежка задача в условията, в които ние се намираме. Затова Аллах не говори в Корана, че хора, които са били първенци в вярата, хора, които са били учители на другите хора, хора, които са били с Аллах ги определя като учени, са загубили посоката. И се е наложило Аллах да ги разкрие в Корана. Това са особено хората на писанието. Не съм виждал описания за учени хора по-силно в Корана, отколкото Аллах описва тези хора. Описва ги, че слушат. Да слушаш е нещо много важно. Този, който се е научил да слуша, той е на 80% освоил науката. Аллах ги описва тези хора, че те слушат. Те не се стремят, докато някой им говори, да нагласят те какво ще кажат. Те слушат много внимателно. Като свърши речта, започват да обмислят. Разбират и след това променят, знаейки. Вижте, 4 неща Аллах ги описва. Тези хора са напуснали правия път, въпреки че са имали изключително знание, както Аллах ги определя. Затова Аллах им казва, при вас дойде нашия пратеник отново, за да ви разкрие това, което вие укрихте и се забудихте в него. При вас Аллах отново изпрати светлина, вижте, и ясна книга. Следователно да се задържи човек в тази посока иска старание, изключително. Защото предишните народи, въпреки че са узнали тази истина, те са отклонили. Следователно, нехайството е един изключително застъпен момент в Корана. Особено ако четем сура Ал-Араф, ще видим, че там този момент на нехайство изключително много съществува. Хора, които са разбрали, но в един момент са били отнесени просто. От ежедневието, от ангажиментите, от интересите и така нататък. Затова Аллах поставя ясно, когато говори на тези хора от християните и евреите, които са се забудили, каза, при вас изпращаме пратеник, за да ви разкрие това, което вие укривахте, вашата заблуда, и да ви върне към правия път с ясната книга и светлината.
След това казва, и Аллах ще води в пътищата на сигурността и спокойствието тези, които търсят Неговото задоволство. Яхди бихиллаху мен иттаба ридванаху субуля салам. Субуля салам, този израз означава много пътища, които са свързани всички те с спокойствието, сигурността и щастието. Аллах ще ви води по тези пътища. Ако вие търсите Неговото задоволство в рамката на светлината, която Той изпратил, Неговата ясна книга и пратеник. Следователно, тази посока, за която говорим, която Ибрахим е намерил чрез много размисъл, тя може да бъде установена и човек може да се движи със сигурност по нея в нашето време днес. С Корана, примера на пратеника и търсенето на задоволството на Аллаха Аззаваджал. Дори Корана и примера на пратеника да се освояват и да се анализират и да се четат, но без да съществува този елемент на търсене на задоволството и искреността, ще се стигне до там, докато хората на писанието са стигнали. Изключителни познавачи на текстовете на религиозните, изключителни познавачи на историята, но елемента на търсене на задоволство на Аллах са го изтървали, затова цялата наука, цялото умение не им е помогнало. Затова ще Аллах как казва, и Аллах ще ви напъти този, който търси ридванаху, Неговото задоволство, Аллах ще го води по пътищата на сигурността. Забелязвате ли, че има само един сират мустақим в Корана? Обаче има пътища много. Има пътища на заблудата, но има пътища, които са пътища на сигурността. Тези всичките, които Аллах говори за тях, са субулюс селем. Няма друго да споменате в Корана, освен това място, което ви цитирам. Субулюс селем, защо те са множество от пътища? Пътя, който ние сами по себе си достигаме до мир с нашите души. Мир с себе си, мир с семейството, мир с обществото, мир с общността, мир с природата, сигурност, спокойствие. Всичките тези пътища човек може да ги изглади и да ги усъвършенства единствено, както Аллах е посочил, търсейки Неговото задоволство в светлината на Корана и на примера на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Следователно, субулюс салам да бъдат реализирани в нашия живот, човек трябва действително, изключително да се потруди да поддържа винаги ясен и конкретен отговор на това. Защо го правят? Защо? За кой? Защо? За кой? Колкото и да не обичаме този въпрос, защо, тук трябва много да го поддържаме в нашето съзнание. Единствено заради Аллах, заради Неговото задоволство. Това е ключът към пътищата на сигурността. В този живот ние живеем в лабиринт от пътища. Тези пътища изключително са опасни. Водят към заблуда, водят към нещастие, водят към оплитане, водят към какво ли не. Да мине човек през този живот, използвайки само пътищата на сигурността и спокойствието, няма друг път, освен търсейки задоволство на Аллах Аззаваджал. Да миниш през този живот, който Аллах ти го отредил в земния живот, по всички тези пътища и да бъдеш сигурен, спокоен и щастлив, няма друг ключ за това, за този лабиринт, освен търсенето на задоволство на Аллах Аззаваджал във всяко нещо. И именно тук това задоволство на Аллах ние не можем да стигнем до него, защото то е свързано с душите, с сърцата ни, без размисъл върху всичко, което ни заобикаля. Ние бихме могли да бъдем много силни, великани в вярата. Ако всеки ден реализираме наблюденията си и даваме отговор, това, как Аллах го сътворил, как Аллах го подчинил, как... Може да е елементарно, но съвременен човек се е изгубил от тези въпроси. Ние сме ангажирани с съвсем друга проблематика днес. А тук задоволство на Аллах, това е нещо много финно, много нежно, което действително обягва. Ако го задържим един ден, на другия ден го няма при нас. А да го реализираме в целия си живот, действително се изисква, усилие. Затова накрая, когато Ибрахим алейхиссалям с недоумение казва: добре, аз търся Аллах, стремя се, вие съдружавате с Аллах
трябва ли да се страхувам аз от вас? Вижте въпроса за сигурността и за спокойствието в този живот. Защо вие се не страхувате, че вие съдружавате? Вие напластявате неправда върху първоначално чистите понятия в нашия живот. И Аллах задава въпроса: فَأَيُّ الْفَرِقَيْنِ أَحَقُّ بِالْأَمْنِ? И коя от двете групи е повече заслужила да бъде в сигурност и спокойствие? Коя? Тези, които имат думата на деня, тези, които държат всичко в своите ръце и са нехайни към Аллах, или този, който бди над своята вяра, който усъвършенства, който прави, със всеки изменение преосмисля, качествена? Кой е в по-голяма сигурност? И Аллах отговаря: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن. Тези, които са повярвали и не покриват своята вяра с гнет. За тях е сигурността. И те са напътените. Следователно, много ясен отговор. Сигурността в живота, който всеки се бори за сигурност. И парадоксалното къде е? Че за да осъществи човека, който е схематичен и не толкова задълбочен, за да осигури своята сигурност, в повечето случаи наблюдаваме отива в съдружаване с Аллах. И човек си мисли, че осигурява сигурността си, като се отдаде на еди кои си ръце, на еди коя си сила и така нататък. А сигурността е да изчистиш твоята душа към Аллах, да изчистиш твоите възгледи, посоката, за която пак говорим, да изчистиш посоката. Много хора, които е жалко, напускат Аллах, напускат този кръг на праведността под предтекст да осигурят сигурност. А Аллах казва сигурността на тези, които не покриват вярата си с гнев. Сахабетата много са били озадачени от този авет. Казват: я Расулаллах, кой от нас не навлиза в зоните на гнев? Казва: няма се предвид това, което вие понякога видите във вашата мисъл. Тук се има предвид човек, който не съдружава с Аллах. А съдружаването с Аллах, това е на 100% твоето упование, твоята посока да повериш в ръцете на Аллах, да му повериш и да продължиш в този път. Това казва Аллах, това е сигурността. Но действително тази сигурност и пътищата, субулю селем, пътищата на сигурността, се изисква изключително майсторство върху душата, върху вярата. Тази изтънченост, тези нюанси, които да бъдат наблюдавани и да се излезне от тези всички сфери, които замърсяват. Сферата на гнета, сферата на огнетителите, там няма напътствие. Аллах ясно казва: Аллаху ла яхди ал-каума залимин. Аллах не напътства хора огнетители. Където едва ли има на земното кълбо книга, която да отдава по-голямо значение на гнета и на огнетителите от Корана. Това е изключително разгърната тема в Корана. Следователно, там, където има гнев и кръх от огнетители, там напътствието, сигурността, спокойствието на Аллах отдръпва се. Няма. Затова абсолютната сигурност, за която всеки мечтае, е да преосмисли човек къде е той в ежедневието и как да се задържи в тази посока. Посоката на Ибрахим към Аллах Азза ва Джал, ханиф, отчужден от всяко нещо, което Аллах го не обича. Това са теми, които искат мислене в тях. Мисълта, от нея се ражда действието. Няма значение, че има хора, които казват много приказки, няма нужда от тях. Не. Пратеника, чудото му е дума. Чудото на Аллах е дума, Коран. С говоренето оттам започва идеята, оттам започва действието, оттам започва промяната. Когато не се говори, се отива малко по малко в нехайството. Нехайството води до изстудяване, напластяване на тези прегради, затъмняване на сиянието на Аллах Азза ва Джал и напускане на тази сигурност, която Аллах е обещал. Затова с размисъл, с говорене, с дебати, с въпроси, по този начин ние какво правим? Ние поддържаме себе си. Поддържаме своята вяра, поддържаме отношението и нашето пътуване към Аллах. Иншаллах, Аллах да ни удостои с тези степени на сигурност, на близост към Него и иншаллах да ни дава винаги сили да поддържаме тази посока взаимно
кой както може, нали, с съвет, с нали, взаимопомощ. Субханак Аллахумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха.